Едно семейство седи и си мисли за шоколад. В шоколада има мляко, какао. А в Своге ние слагаме парченца любов. Своге, направен с любов, за да носи наслада. Фанта, поделете радостта, където и да сте. Това усещане на кожата, дали би могло да продължи през целия ден? Това е Хидра Фреш. Откритието на Лореал. Концентрат от хидратация и свежест. Крем-гел богат на витамини и минерали, който хидратира интензивно и дълго кожата, без да я омазнява. Хидра Фреш. Супер хидратирана, моята кожа остава свежа през целия ден. Хидра Фреш на Лореал Пленитюд. Лореал, защото го заслужавам. Наслади се на всеки миг от новия ден. Има много причини да запееш с мен. Всеки ден живей и запей. Нада, където и Кока-кола се ми се наслади. Каменица, мъжете знаят защо. Това е ново, това е чудесно, това е Анитра ВЦ. Уникален дозатор изпуска концентрираната течност на равни дози. Новата Анитра ВЦ, за разлика от обикновените блокчета, почиства и ароматизира еднакво добре при всяко измиване. Новата Анитра ВЦ почиства и ароматизира при всяко измиване.